Здравейте, днес ще ви покажа Civet Green. Така, привет, тук е момичето, което ще ви демонстрира в него. Няма да ви покажа гриловете, вие сами ще си ги видите. Ще използваме. Само да вземем бялото. Ще използваме. Първо ще сложим ето такъв руш, за да покрием малко лицето. Така. На нея има ето такава гъбичка. Тя е леко подмокрена, съвсем леко. Елате сега. Така. Слагаме малко така. И така. Съвсем мъничко. Няма да прекалявате, за да станат лицето бежево. Ще сложим също и с ето такава гъбичка. Ще нанесем малко. Съвсем малко. Топваме един път и разнасяме навсякъде само един път. Така. Ще трябва също бяло. Ето такива бели сенки. Ето такива бели. Така. Ще взема ето такава четчица. Ето такава четчица. И ще сложа обилно. Съвсем малко. Така. Затвори око. Благодаря. Слагаме си от началото така. До другото око. Но вие няма да прекалявате, да знаете. Съвсем малко ще се сложи. Няма да е опушен гриб, да знаете. Но за да си направите опушен, ще видите в другите ми епизоди. Така, тупваме по-малко, разнасяме го. Ще сложим още веднъж, за да има по-голяма видимост. И си стискаме очичките само. Затвори ги. Така, дай другото око. Сега пак ще натупкаме. Пак ще натупкаме, ето така. И другото хоп. Ще го натупкаме обаче с ръчичка. Вижте как се получи. Затвори очи. То почти нищо не се вижда, защото е бяло. Затвори. За това око ще сложим още малко, защото не се струва бледо. Затвори око. Пак натъпваме. Сега. Оставяме четката. Ще сложа съвсем малко синьо. Ела, мила. Ела. Слагаме съвсем малко синьо отдолу. Затвори очи. Сега ще се върнем. Така, извинете за забавянето ми. На другото око. Ето така се получи. Затвори. Съвсем малко, но ще сложа още малко. Ела. Малко по-нагоре, за да се вижда повече. Така. Погледнете, затвори очи. Това е. Само да ви кажа, потърсете ни в нашия сайт, т.е. нашия канал И последно. в YouTube. Да. Миранда и Алиса. Сега, така. Слагаме от ето тези. Дай. Малко. Затвори. Така. Винаги се замахна горе. Винаги. Или надолу. Не, нагоре. Надолу ще се размаже и ще отиде направо към устата. Така, така и така.
Това беше всичко от нас. Благодаря. Потърсете ни. Google. Безплатно е за Apple. Да. За всички е безплатно. Тя се шегува. Довиждане. Муа.